Холивудската знаменитост Робърт Де Ниро посети древния град на инките Мачу Пикчу в Перу. Актьорът, двукратен носител на награда Оскар, бе почетен като виден гост от кмета на район Мачу Пикчу, точно под древната цитадела. Де Ниро, който е посетил древните руини с сина си, сподели, че е възхитен от мястото, което попада в списъка на ЮНЕСКО на световното културно и природно наследство. Останките от дворците, храмовете и домовете на древните инки се намират на височина 2430 метра в Андите. Мачу Пикчу е създаден като свещена резиденция на великия владетел Пачакути някъде към 1440 и е функционирал до 1532 година. Карлос Сантана тръгва на турнето Supernatural Now това лято. Тримесечната обиколка с 30 концерта ще бъде в Северна Америка. Тя отбелязва два важни крайъгълни камъка в кариерата на знаменития китарист, 20-годишнината от неговия мултиплатинен албум Supernatural и 50-годишнината от знаковото негово изпълнение на фестивала Woodstock. Supernatural Now ще стартира в Феникс, Аризона на 22 юни 2019 и ще премине през Далас, Чикаго, Торонто и други градове. Финалното шоу ще бъде в Jones Beach Theater в Уантак, Нью Йорк на 25 август. Албумът Supernatural от 1999 година е глобален успех и преломно събитие в кариерата на Сантана. Съдържащ номер едно хитове като Smooth, Maria Maria, Corazon Espinado, албумът продава над 30 милиона копия в цял свят. Задържа се на върха на класациите в дозина страни и печели 9 награди Грами, включително за албум на годината.